Добър вечер, уважаеми зрители! Както разбрахме до тук, работата бе доста сериозно напечена и сега да се пренесем, може би, към дуспите между ПСЖ и Тотнъм. Точно така наближава моментът, който съдята свири точно това. Тази вечер ще гледаме интерес. Тази вечер ще гледаме дуспи между Пари Сен-Жермен и отборът на Тотнъм. Кой е по-добрият? Кой ще се справи в дуспите? Внимание, ето! Франция, Пари Сен-Жермен. Ще бъде първата дуспа за Усман Дембеле. Какво ще направи принципно французинът? Усман Дембеле застава за тази, може би, доста сериозна крачка. Внимание! Дембеле! Засилва се! Удар Дембеле! О, какво хладнокръвие! Пари Сен-Жермен повежда в дуспите. Сега. Ето го и Барнес, който е доста опитен халф на Тотнъм. Засилва се Барнес. Ще изравни ли? Удар! Да! 1-1 Тотнъм се връща в срещата. Какво хладнокръвие само виждаме от този играч, който покори Агриало, втора дуспа за ПСЖ. Авриало, 2-1 за ПСЖ. Доста добро представяне. Да видим сега дали Тотнъм ще се върнат. Джафу засилва се. Удар на Джафу! Донарума в ръцете на Донарума. Каква грешка на Джафу? Братли Баргуа. 3-1 за ПСЖ. Удар на Братли Баргуа. Гол за парижани. Фаст Фу. Може би последен шанс за Тотнъм. Фаст Фу стреля. Донарума спасява. Тотнъм отпада и ПСЖ отива на полуфиналите. Така го усещам аз. Всичко зависи от този човек. Антони Джоли. Вкаралия ПСЖ отиват на полуфинал срещу Барселона. Антони Джоли гол! ПСЖ отива на полуфинал срещу Барселона, където матчът е много сериозен. Ако ПСЖ бият Барселона, играят срещу Реал Мадрид за най-великата купа. Както знаем, ПСЖ биха Реал Мадрид през лятото, но сега ще е най-тежкият матч, защото Реал Мадрид са си една в най-добрите форми.